За нас това не е нетрадиционен начин за откриване на кампанията. Това е за пореден път отдаване на почет на паметта на всички герои от Червеноводската чета и всички българи, включвали се в национално-освободителните движения. Вече близо 20 години ВМРО Русе неизменно, и то без да е в каквито и да е кампании, отдава почет към паметта на героите, отбелязва съшествия с освещаване на знамето на Червеноводската чета в църквата в Червена вода. Всяка година ние посещаваме и лобното място в Карам Върбовка на воеводата Върбан Йорданов. Вече шеста година тая почет се отбелязва като Комитски събор. Десетки са хилядите, които през тези няколко години са минали, които са погледнали назад в миналото, които са почели достойните наши предци. Днес сме събрали за пореден път хиляди достойни българи, участници и гости на Комитския събор. За нас това събитие не е кампания. Това е поглед към традициите, поглед към историята, обръщайки се към нашите предци, ние гледаме напред в бъдещето и като едни истински българи, патриоти, родолюбци, неизменно защитавайки интересите на България, на българщината, продължаваме напред и получавайки подкрепата на всеки един истински българин, с ВМРО в сърцата и с България над всичко, ще докажем, че имаме място не само в днешното политическо пространство, а и в бъдеще историята ще покаже, че сме заслужили това място. Успех на всички и с номер 5 очакваме вашата подкрепа. България над всичко! Ей, хора! Да не се плашите! Ще пробваме топчето! Да не се плашат децата! Женората! Мога да видим как дали е точно! Огън, майка му стара! Тази година на Комитския събор е напълно идентична с всеки един събор, защото ценностите, които ВМРО изповядва, са абсолютно идентични във времето и те ще бъдат до края. Комитския събор е едно място, където може да събереме хора от всякаква възраст, където може да събереме хора единствено и само с любов към България. Комитският събор е едно място, където могат да се докоснат до всички оръжия. Комитският събор е едно място, с което може със всеки да седнеш и да разделиш боба си. Комитският събор е едно място, където смятам, че семената на традициите, които някога са сяли, които ние трябва да посеем, които бъдещето ще посее, ще пребъде България. България над всичко. Гласувайте разумно. Номер 5. Има разлика между истинския патриотизъм и фалшификата. Заливат ни през последните години с фалшификати. Разликата е, че истинските патриоти работят непрекъснато, цял живот. Повече от 25 години ВМРО в Русе отстоява българския дух и прави инициативи, които да събудят историческата памет и традиции.
Комитският събор е един от най-ярките примери на подобно събитие. Всяка година хиляди хора посещават, слагат носи или пък се докосват до автентичния възрожденски облик на нашите предтечи. И това ги прави малко повече българи, малко по-големи родолюбци. Та, докато други се чуят как да разделят хората, как да не нагнетяват омраза в обществото, как да доказват, че те са по-по-най от някои други, ние правим това, което сме правили винаги. Мъчим се да отстояваме българщината, да събираме хората, да им заявяваме, че в тяхното единство е тяхното скрито залога за тяхното добро бъдеще. И всъщност културата е онова, което прави възможен националния идентитет. Та, за тази култура е и в основата на усилията на ВМРО през годините да повишим средствата за култура, да повишим средствата, които държавата дава за читалища, за фолклорни групи, изобщо за изследователи на фолклора. И това е и задача и в следващия парламент. Ние смятаме, че не по-малко от 1% от бюджета трябва да отива за култура, а статута на дейците на културата да се изравни поне с статута на работещи в образованието, защото тяхната мисия е еднаква. И това е част от нашата програма, а тези, които желаят да ни подкрепят, могат да го направят с номер 5 на машината и в бюлетината.